През нощта на места от страната ще има мъгла или ниска слоеста облачност. Минималните температури ще бъдат между 1-2 градуса. В сутрешните часове все още на места ще е мъгливо, но около и след поладне видимостта временно ще се подобри и над страната ще е предимно слънчево. Времето ще бъде тихо с максимални температури между 9 и 11 градуса. Атмосферното налягане слабо ще се повиши и ще е по-високо от средното за месеца. Утре в Хасково през целия ден ще бъде слънчево, тихо и спокойно. Максималните температури ще се повишат и ще бъдат около 9-11 градуса. Минималните в сутрешните часове ще са около минус 1 градус. През следващите 5 дни времето в региона ще бъде предимно слънчево. В понеделник ще се образува купеста облачност, но валежи не се очакват. Във вторник облачността ще се разкъса и отново ще е слънчево с максимални температури, по-високи от средните за месеца, между 8 и 10 градуса. Минималните също ще се повишат със стойности около 2-3 градуса.